Да. А какво ви е мнението за рибеното масло? Ами аз нямам мнение, имам факти. Рибеното масло се произвежда по един отвратителен начин. Когато се лови риба с океански кораб, най-добрата риба не се замразява, тя отива директно в някой скъп ресторант. Следващото качество се замразява, следващото влиза в консервите, следващото става на някакви там пастети. И това, което за нищо не става, глави, опашки и така нататък, риба, която е имала някакъв рак, всичко това се слага в една мелачка, защото е забранено да се изхвърлят рибни продукти в морето. След това нещо го оставят да се оттаи и това, което е отгоре на този буклук, се бутилира във вид на рибено масло. Там се намират вашите живак, хепатит А, алуминий, арсеник, ДДТ,